Stanford on the beat. Направо прекалих, не се усетих на време. Всичко провалих, shit goddammit. Мацко, виж са, света не се върти около тебе. Друго се е въртял, за това си имаш бебе. Чувство нова чанта, чувство нови дрежки. Леки сте да може джобовете да са тежки. Къса до напена, хвърля някакви гащи. Маха сотиена, докато ги няма бащи. Ти обичаш много, много обичаш много. Сайтове за запознанства ще направи лого. Мацката, ако така продължава на 40 години, ще е пра-пра-пра-баба. Дай ми това, което ми трябва. Нещо, което ще ме ражда. Нещо, което ще накара да не си върни в календара. Дай ми това, което ми трябва. Нещо, което ще ме ражда. Нещо, което ще накара да не си върни в календара. Не знам защо ма гледаш тъй като пантера. Не ме е страх, не ме гледа, че треперя. Не ме е страх, след малко вадя револвера. Дам го на сикса и започва да те стреля. Ама още малко ще те подосаждам. Знам, че искаш да му слушаш, честно баздам. Бите по гласа ми много яко се нагажда. Сикса от тук нататък ставам и се заминавам. Здрасти, приятно ми е Сикса. Не ме познаваш, но и с твоята бихса. 4 по 4 в кревата. Обадете се на къско да ме вземе на заплата. Искам да имаш стил, искам да имаш и класа. Да не мрънкаш, че съм пил, най-ми е хубаво на маса. Колко да съм прекалил, изпил съм само цяла каса. Нищо в гащите съм скрил и ся се кефя на баса. Така че дай да има и да не слуша цяла зима. От мен да знаеш, жената не ти е роднина. Кой ще да казва, кой ще да вика. Аз си търся кралица и не търся дама пика. Чанти, дрехи и коли да имаш зависимост. Тя не търсила пари, търсила сигурност. Давай, заповядай, изповядай се на грехометъра. Ти си кухалейка, ако чупиш тъпометъра. С влизането набелязвам, всички питат коя е тая. Доктор Ренчев не познавам, ама мога да те оправя. Отдалеко те налазвам леко да си поиграя. Няма нужда да ти приказвам, вече сме в твоята стая. Дай ми това, което ми трябва. Нещо, което ще ме ражда. Нещо, което ще накара да не си влезе в календара. Дай ми това, което ми трябва. Нещо, което ще ме ражда. Нещо, което ще накара да не си влезе в календара. Дай ми. Не знам защо ма гледаш, тъй като пантера. Не ме е страх, не ма гледай, че треперя. Весо ми подаде револвера. Сега ще го изваря и ще почна да възстрелям. Така че дай ми. Нека да е харабия. Няма какво да стане. Всичките ще ги убия. Гова. Тък му да изкарам лифт и трябва да се прави голфа. Имах малко лифт, ама го дадох за голфа. Ай навънка да се разходим, викам топа. По-добре да обикалям с голфа. Тък му да изкарам лифт и трябва да се прави голфа. Имах малко лифт, ама го дадох за голфа. Ай навънка да се разходим, викам топа. По-добре да обикалям с голфа. Обикалям с колата. Ран, променям мрънка ми жената. Скоростомера на високи обороти. Не за друго, просто стрелката му не работи. Лошо е когато
ръчната те задържа. После мога на диска яйца да си изпържа, но тъпи реми мод тука да навържа. Гофа на отдърпа направо не се издържа. Извън градско карам по чистия терен, а вера до мен изглежда мега притеснен. Викаме колата ти, що те се тресе. Щот карам с 180, тък му да изкарам лев и трябва да се правя голфа. Имах малко лев, ама го дадох за голфа. А и навънка да се разходим, викам топа. По-добре да обикалям с голфа. Тък му да изкарам лев и трябва да се правя голфа. Имах малко лев, ама го дадох за голфа. А и навънка да се разходим, викам топа. По-добре да обикалям с голфа. За пореден път с голфа обикалям. Маля бахти, голфа не се разваля. Чуда се още колко ли ще изкара. Винаги първи излизам от светофара. С голфа мога да стоя и безработен. Няма проблем, важното е, че съм готин. Голфа е бърз, като пъпова лъжичка. Звука от голфа пълни моята душичка. Здрав прави голфа, ма ми трябва ти пари. Няма цял живот да се возя в такси. Търсих пара, много работи продадох. Изкарах лев, ама за голфа го дадох. Тук му да изкарам лев и трябва да се правя голфа. Имах малко лев, ама го дадох за голфа. А и навънка да се разходим, викам топа. По-добре да обикалям с голфа. Тук му да изкарам лев и трябва да се правя голфа. Имах малко лев, ама го дадох за голфа. А и навънка да се разходим, викам топа. По-добре да обикалям с голфа. Голяма града са ударили с теб. Нито визия имаш, и дето време на време пееш чето и ти глупа и песните, и ти пък толкова шо ги пееш, нямам и думи. Направо ти казвам, главата ми, като вземеш да пееш, главата ми те се разтваряш цялата гърмеш. Не ми се прави на много оборотен. Колкото трябваш от тая черта почвам тебе. И да чувам само кара да спите на телефоните. Осъзнайте се малко, живее па покемоните. Побъркани хора на църкани, не бъркам, чубъркам само местата, които мога да претъркам. И да чувам само Ами здравей, Авер, точно ти си ми нужен. Ай, друг път че да питам, много се напушен. Мини дей, всичко те ей, бъде по-сериозен, за да може да сме окей. Стискам палци, единствено и само за мен. Колега, знай си, добър си, ама си на мой терен. Споко, ще заспиш дълбоко, от ако ще дам, щот ме вика, че белохо. Нямам тъпи битове, не свира на маракаси. Мойче с моите песни, пукнах няколко баскаси. Ниските нагоре, високите надолу. Тая песен ще гърми, щото я правя соло. В Бургас има много маняци, ама има и такива, те ще вкарат батаци. Аз познавам всякакви хора, от най-кротки до най-луди. Познавам много хора, деца фенове на Ауди. И да чувам само крайно време беше да стана комерциален. Може би вече с това ще стана банален. Мани май бе, мани май бе, мани май бе, мани май бе. Крайно време беше да стана комерциален. Може би вече с това ще стана банален. Мани май бе, мани май бе, мани май бе, мани май бе. А ти си толкова тъпо парче кухалейка, че защо не знаеш за какво става въпрос.
Хубаво започна, ама лошо май ще стане. Колкото мана души и ще иска да ма хвани. Още като муска не ръкатните буркани. Усетих, че весел в ареста дълго ще остане. Хубаво започна, ама лошо май ще стане. Колкото мана души и ще иска да ма хвани. Още като муска не ръкатните буркани. Усетих, че весел в ареста дълго ще остане. Предържу ли спял, това е като за начало. Тренирай здраво за тяло, щотко нищо малко наляво. Мъж си в ранкало, количка и на метал. Мерцедеса е бял, и това е добре като цяло. На ръба съм живял, и от ръба съм висял. Звъниш по телефона, питам чуваме ли са ау. Ти дали си те въртял, цяла вечер съм пял. Ай, ще се затваря мой, нищо не чувам, чао. Започна, ама лошо май ще стане. Колкото мана души и ще иска да ма хвани. Още като муска не ръкатните буркани. Усетих, че весел в ареста дълго ще остане. Хубаво започна, ама лошо май ще стане. Колкото мана души и ще иска да ма хвани. Още като муска не ръкатните буркани. Усетих, че весел в ареста дълго ще остане. Няма да пропусна да ви кажа бъса къса. Не ми е важен, никой могат да зафакат въса. Махленската минавам, заминавам и се снимам. Бурканите ми мигат и само чай ги сканирам. Чакай малко е тихо, тихо че мина. Тост пък да не носиш пико, да кажеш не се надявам. Надушиха на мале, давай бързо бягай. Няма какво да стане, на капака се облягай. Започна, ама лошо май ще стане. Колкото мана души и ще иска да ма хвани. Още като муска не ръкатните буркани. Усетих, че весел в ареста дълго ще остане. Хубаво започна, ама лошо май ще стане. Колкото мана души и ще иска да ма хвани. Още като муска не ръкатните буркани. Усетих, че весел в ареста дълго ще остане. Бъса къса.